И здравейте, това е мисля, че втори епизод от Minecraft Survival с Владко 08, Инсанито, Антми и Абе и някой. Не знам. Да. Ще ме чакате ли? Да. Този епизод ще бъде свързан с купане. Ще купаем. Ще копаме, както казват. Копаме. Ще копаме. Иди, ще купаме. Къде ти искаш? Много на спирката. На спирката. Къде? Долу? Къде е долу? На спирката! Ма той е мрял, ма. Долу. Долу. А, сега... Конда! Конда, сега кана! Аз слизам долу. На спирката. Вода, приеми. Вода, няма да е малко тъмно долу, е. Не. Абе, аз съм взел факли с мене, бе. Аз имам 4 стака. Владо, ти къде са? Приеми, Владо. Чакай малко, че нямам да излизам. А, за кота и цепи, бе. Сервера си. Аз съм Владо, обаче не да видя. Гого, приемам ти. Кого приемам? Пратил ли си ме? Да. Къде тук шкопа ми е? А, виза. Дето се ме е спорво. Охо, айрон. Ехе, веднага. И кой ще виж, виж какви кирки имам? Ехе, аз съм болен днеска. Анди, аз съм болен. Анди, той... искам да кажа само на всички, които са ученици. Чиста ваканция. Чаках я с нетърпение. Ние само за кои си мислехме. А, голд. Къде е? Ми... О, да, аз намерих. То ти намери, че и дед аз намерих. Боро, гледай така се дърви. Аз ти дърви на боро. О, помни! Ма, намерих. Я е рано тъпни. Аз Диамант. Ти ли? Не, но бъде. Гого, дойчи си малко микрофона от тебе, защото... А, много, ако си. Направо... Не знам. Гадно. Ко? Ари не стак, торчове. Гадно се чуеш. А вага ти не стак, торчове. Какво? Де, а. Това на торчове, за който мога не стак, торчове. Владо, слизай! Кво? Ела! Чакай! Запте! Ето, ако ми вярвате... А, да, виждам. Лой, мале, за малко да падна! Ела! Мале! Дай да купаем тука. Аз какво? Ай, тук да вплеем с мали. Ай,
лапите от мина, окей. Мале, тук само с лопатата толкова много изкопат, че... Мале, мирам там лапите от мина. Аз само... Такова... Чекава на мрозка. Хора, дайте двама... О, кой си? Гого, още малко си отдалечи микрофона. Това чува ли се чу? Да, много. Направо... Абе, отдалечи го. Влада за този път. О, на ръби. Не ми е хора. Уфа, уфа. Че, както съм влязал... Аре, бе. Ай, още лава е много лапкова. Ехе, тук толкова сбавно минавам. Първо не е Бигрович. Бигрок ли? Да. А, оф, и аз пък. Чух диаманти и казах Бигрок. Влада, що му слизиш? А? Що му слизиш? Не те следя, бе. Не знам, на тук додах. Влада, един човек, много дръпка. Влада, видиш една огромна дупка с лава. Какво на... О, мака. Майко, от бак ни пара. И е много гърди. Мале! Колко дърт има. О. Ти пак дърт. За кой? Береш ли го? Баба, аз... Баба! Да. Аз мога да кажа, че така. Много кабал сон имам, а много сон имам, ако знаеш. Да, бе. Ама, за... Абе, Гого? Аз... Ще се направим ли автоматична врата? С едно... само искам да кажа на всички, които гледат нашия клип. Значи... Как се прави автоматична врата? Само с думи ще го опиша. Значи... Правите се една дървена или за по-модерно... Желязна врата, айрон врата. И слагат един прежър плейт до нея, стъпвате върху прежър плейта и имате си готова автоматична врата. Аз намерих майнца. Той ли? Да. Който е порван. Ихи. Тук само зомбите идват е. Нале. Така, аз спрям нашия клип, ще направим втора част, защото ме мързи да коментирам много и... Тъй. Продължавате? Абе, знаеш какво да направя? Май ще продължа много, ще снимам към един час, ще го оставя се коментира 4-5 часа. Не. Ай, спирам. Абе, Владо, най хубаво. Влада, си един час ми е винта. Аре, хора, дождане от мене. Анди, няма ли да кажеш нещо? Ай, чао. Ай, чао.